estava assim de cedo, porque estava emocionado. Да, добре, че има ток вече. Да. Обаче те казаха, че ще пенсионират, докато дъпчат 80, докато стая машина, защото не била много мощна. Ще младоци, да. Те са младоци. Да. Абе, тука утре ще ги разнася на кей си искам. Аз ще ви кът не им пречи да пенсионират, защото са младоци. Ами, не вярвам, не вярвам. И сега става много трудно с пенсиониране. А, да. Както виждате, съм целия в прах, бляк, да, хлеб и сол. И ми ще се видим отново след малко, като разтоварят и като са добили вече част от схемата. Не знам колко след скоро ще е, но за вас ще е след скоро. И аз ще се окъпя скоро, тия дни. Вчера не съм се къпал. Миглите ти са прашасали. Прашасали. Да. Пайжанясали. Да. Да, не си мислете, че това ми е истинският тен, естествено. Отдолу съм бял, бял като... Паста. Бля, какво става? Бял като бира. Да. Чао за сега.